Вече близо 20 години се занимавам с изкуство под една или друга форма, но не винаги се чувствам особено креативен. Минавам си през своите творчески блокажи и понякога те продължават доста дълго време. След последния такъв реших да взема нещата в свои ръце. Поинтересувах се каква литература има написана по темата. От всичките, може би 10 книги конкретно за креативността и някои, които са така по периферията, успях да направя една система, която обхваща 12 архетипа. Някои от тях са що-годе сходни, но повечето са тотално различни като подход. И идеята е всеки от тях да представи една перспектива, която да помогне на някой, който е в такъв творчески блокаж, да опита нещо друго, да раздвижи своята креативна енергия. Just when you think you know something, you have to look at it in another way. Even though it may seem silly or wrong, you must try. Ще започна с архетипа на алхимика, защото точно той би взел една такава пречка или един такъв блокаж и би го превърнал в гориво за пътя напред. Надявам се да ви е от полза и ви пожелавам приятно гледане. Препятствието пред действието става предпоставка за действие. Това, което стои на пътя, става пътя. Марк Аврелий. Врагът на изкуството е липсата на ограничения. Орсън Уелс. Основната идея на алхимика е, че ограниченията могат да бъдат творчески възможности. Неговият подход е да използва ограниченията и предизвикателствата като гориво за иновации. Алхимикът оползотворява ограниченията. Независимо дали става въпрос за време, ресурси или технически ограничения, той не ги възприема като пречки, а като отправна точка за нови иновации. Ограниченията стимулират креативното мислене и водят до нови пробиви. Вместо да ги възприема като непреодолими бариери, алхимикът подхожда с приемане и насочва творческата си енергия към иновативни решения. Той използва това, с което разполага. Вместо да чака идеални условия, създава с наличните инструменти и материали. Алхимикът преосмисля препятствията като възможности. За него неуспехите са креативни предизвикателства, а не задънени улици. Понякога той ограничава ресурсите си умишлено и работи с по-малко инструменти, цветове, думи или време, за да провокира нестандартни решения. Алхимикът намира вдъхновение в несъвършенствата. Дори грешките, дефектите и случайностите могат да се превърнат в част от творческия му процес. Той често упростява подхода си и експериментира с минимални средства, за да се фокусира върху същността на идеите си. Чарли Чаплин, например, работи в ерата на нямото кино и използва преувеличена физическа комедия, за да създаде неподвластен на времето хумор. Анри Матис губи способността да рисува по традиционния начин заради заболяване, но започва да създава ярки хартиени колажи, които се превръщат в някои от най-известните му творби. Друг пример е Игор Стравински. Заради Първата световна война няма достъп до големи оркестри, но решава да превърне ограниченията в свой творчески метод и започва да пише специално за малки ансамбли. Последният пример е Марсел Дюшан. Той преосмисля концепцията за изкуство, като използва готови предмети, или така наречените ready-mades, в разрез с всички традиционни разбирания. Разбира се, не всички ограничения са полезни. Понякога е по-добре за алхимика да ги премахне, вместо да се опитва да ги използва творчески. И за финал един въпрос за размисъл. Кое ограничение в момента можеш да превърнеш в възможност? В следващото видео ще говоря за архетипа на детето. Ако ти е любопитно как прилагам тези принципи в своята работа, можеш да разгледаш портфолиото на сайта ми bobikostadinov.com или да ме последваш в Instagram. Благодаря, че изгледа това видео и до скоро!